Радиоприемница. Вече в студиото добре дошла, казвам, на Ния Дикова, ивент менеджер и сватбен флорист. Здравей. Здравейте, здравейте на вас и на вашите радиослушатели. Сега очакваме много съвети от вас и вашия опит по отношение на организирането на сватби. Ние започнахме разговора и докато вървеше още музиката. И така ми направи впечатление първия разговор, който вие провеждате с хората, които са решили да се женят и вие да организирате тяхната сватба. Как започва въобще всичко във вашата комуникация? Първо, когато се видя с нови клиенти, разбира се, чисто емоционално ги усещам като хора. Какви хора са, какво им харесва. Искам да знам повече за тях, да ми разкажат повече от живота си, от това, което харесват. От начина им на живот, въобще работата им, какво ги свързва тях двамата. За да мога да добия една представа за тях и да мога да им предложа след това адекватни услуги. Задавам този въпрос, защото докато си говорихме, всъщност осъзнах, че сватбата, погледната отстрани, е едно много лично, специално, индивидуално преживяване. А когато си вътре в него, си във вихъра на нещата и не го много, може би, усещаш точно така. Обаче, променя ли се отношението на хората към този ден? От вашия опит. Отношението от кога? В последно време, смисъл, хората вече повече ли искат да изпипват нещата си от тези традиционни сватби? Отиваме в гражданското, женим се, после един ресторант и така. Да, определено. Тук последните 10 години и може би 5 години по-назад започнаха много нещата да се променят, т.е. двойките много повече се интересуват от детайлите, от всеки един детайл, от услугата, която получават. Не просто взимат един ресторант, един фотограф, един диджей и приключва сватбата, а всяко нещо се търси, избира се. Просто става много по-индивидуално, много по-лично. Мисля, че стават и много по-красиви сватби. Такива, каквито виждаме по телевизията, по филмите, се случва вече и в България. Все повече и сватбени агенции се появяват и това мисля, че все пак и в последните години, последните, да кажем, 10 години се случва. Променя ли се тяхната роля обаче? Да, доста сватбени агенции има. Това е така, но пък това е добре, защото се развива бизнеса, сферата се развива. Докато в началото сватбените агенции са били по-скоро препродавачи на услуги, в момента те са менеджер събития, т.е. целият бюджет, те могат да го оформят така, че конкретен бюджет той да не излиза от тези параметри, което е много важно и доста хора, които сами се нагърват с организация на сватбата си, доста често излизат от бюджета си. Освен това, все пак сватбения менеджер познава услугите. Тоест може да предложи на всяка двойка адекватни решения, адекватни хора, които да направят всички услуги. Дали е фотограф, диджей, видео, защото и хората са различни. Да кажем, един фотограф, стила му е повече към романтични фотосесии, романтични снимки. Друг обаче обича по-екстремни ситуации, да кажем, багери или пък скейтборд или някакви такива неща, които са действително не всеки младоженец би се качил на скейтборд или на багер. Практика, има ли такива, които са решили да го направят? Моята практика показва, че има такива фотографии, което значи, че има такива и младоженци. Нали? И това е разликата, че ти за да намериш всяка услуга, в зависимост от темперамента на хората, трябва да препокриеш целият диапазон, да знаеш кой какво предлага, на каква цена е то, за да можеш да бъдеш адекватен.
А в кой е в крайна сметка последната дума? Защото обикновено младоженците са много развълнувани, някои пъти несигурни. Тоест от практиката това, което вие предлагате ли е водещо или... Зависи доста. Някои двойки обикновено мъжа е този, който насочва своята дама към ресторанта, към тези по-тежките и като финансово отношение неща, по-тежките задачи. Автомобила избира той, тези неща, докато оставя на своята дама да избере роклята, цветята, поканите. Нали? В други двойки пък изцяло булката е тази, която решава абсолютно всичко. Но има случаи, разбира се, в които младоженеца пък изцяло решава всичко, дори за покани, цветя. Дано само не е и за роклята. Ангажират ли се повече мъжете вече с целият процес? Не знам доколко, дали се ангажират. По някой път ги виждам, че идват на срещата страхотно отекчени. Т.е. те са накарани на сила да отидат на тези срещи. Дори съм имала младоженци, които защото аз съм и малко сладкодумна, като започнем разговор с младоженците. И на след час и половина младоженците казва, аз всъщност се оказа, че имам една работа и ще тръгвам. А колко време човек трябва да си отдели, като казахте час и половина, колко време трябва да си отдели човек за първата среща с сватбения си агент? Сега по-добре да не му се броят минутите на този човек, за да може да се разгърне и аз като човек-организатор и младоженците да могат да се почувстват спокойни, да ме усетят като техен приятел, като техен съмишленик, за да могат да ми повярват, че аз съм човека, на който ще могат да се доверят и в самия сватбен ден, защото това е много важно. В самия сватбен ден те да се забавляват, да не мислят за дреболи, просто да се насладат на тази емоция, която е доста голяма. Значи можем да посъветваме бъдещите така кандидат младоженци да си вземат един свободен ден от работа, когато ще ходят при сватбения си агент. А какви са тенденциите в този сезон по отношение на организация на сватбите? Ще си поговорим за това след малко. Радиоприемница. След Великден и края на великденските пости идва сезона на сватбите и именно за организацията на, за доста хора, най-важния ден в живота си говорим днес в нашата радиоприемница заедно с Ния Дикова, ивент менеджер и сватбен флорист. А стигнахме до тенденциите. Един тривиален, ама сигурно съм важен за бъдещите младоженци въпрос. Какво е модерно в момента по отношение на организацията на едно сватбено тържество? Тези изнесени ритуали, примерно, още ли са на мода? О, да, изнесените ритуали, те са и доста красиви. Не са за пренебрегване. В повечето случаи, говорим за София, защото в страната те са и част от, всъщност, гражданския ритуал може да бъде изнесена церемония. В София обаче това не може да се случи и случва се само на едно-две места. И оттам нататък тази церемония е изключително красива. Нали? Самата визия, арката, наредените столчета, бабите отпред плачат. Нали? Това е страхотна емоция и независимо, че е леко театър, нали? Когато вече са се подписали младоженците и всъщност на изнесената церемония, водещия ги кара да подпишат някакви листа, които... Нали, те отново имат смисъл, но не са, граждански, нямат никаква юридическа стойност. Самата церемония е изключително красива. И пожелавам всеки, който, нали, има възможност в неговата организация на сватба да включи тази част, да го направи. Няма да съжалява, независимо, пак казвам, че това е един вид театър. А тези традиционните ритуали, примерно танца с пилето, ритането на менчето, все още ли се използват често? И ако не, с какво се заместват? Да, ритането на менчето в повечето сватби присъства, както и разчупването на питата,
Специално за пилето, може би защото аз не съм привърженик точно на, на този ритуал и всъщност при моите младоженци това го няма. Не съм имала сватба, в която да се разнасят пилета, но пък младоженци има, които много държат на, на самия ритуал, даряване на кумовете това нещо. И всъщност тогава го заменяме с питка и торта. Или питка и някакъв друг подарък. Нали, влизат ансамбъл, български ансамбъл с народни танци и всъщност се разиграва и става красиво, действително. Но питки, но пилета и прасета аз на моите сватби не правя. А иначе, това са традиционно така български ритуали. Да. Откъде взаимстваме най-вече така въображението на българските младоженци? Какви други ритуали успяват да вкарат? За една много интересна сватба ми разказвахте извън ефир. Ами какви ритуали? Има, могат да се измислят всякакви неща. Примерно на моята сватба, когато беше... Водещата тогава беше измислила ритуал, който всъщност аз не исках да има менчета, ритане на менчета и доста от ритуалите ги бях съкратила специално за, за моя ден. И тогава всъщност тя беше направила един много хубав ритуал, който беше пренасене на семейния огън. Майките държаха по една свещ. И всъщност ние с моя съпруг държахме една по-голяма свещ и те ни предадоха семейния огън и това беше наистина, считам, че красив ритуал. А всъщност това е нещо много символично. Замислят ли се младоженците за това всяко нещо в този ден да има някакъв смисъл, символ, идея? Да, някои доста неща от сватбата, доста от детайлите, защото говорихме, че вече сватбите са в детайли се мислят. Всяко едно нещо, всяко зрънце от този пъзел, наречен сватба, е предварително измислен, премислен. И от тая гледна точка доста символика има в някои неща, други пък младоженци във всяко едно нещо влагат своята символика и не правят нищо без то да, да има смисъл. Сега предстои всъщност да организирате една сватба, да, която е с много така символно наситена. Да, младоженците са планинари, обичат природата, обичат планината. В същото време искат да участват елементи като вода, огън, камък. И тази украса, тази декорация ще бъде наистина приятна, красива. Така започваме сезона на сватбите с една украса сватбена декорация, която е към природата. А има ли такова като тенденция? Можем ли да кажем повечето хора, че се опитват да, да се обърнат към това? Повечето хора, повечето булки залагат на сигурното. Това, което са виждали в розово, в лилаво, в бяло, в пастелните тонове. По-рядко са сватби, които искат по някакъв начин да... в някакъв друг цвят да отидат украсите, които да са, не бих казала нетрадиционни цветята, всичките са красиви, всичките цветове на цветята са красиви, но най-много се ползва розовото, лилавото, бялото, екрюто, това са прасковеното, това са тонове, които болшинството от булките избират за своя ден. Тук вече споменахме цветята и за тяхната роля в една сватбена декорация ще говорим, но след още малко музика. Радиоприемница. С Ния Дикова, ивент менеджер и сватбен флорист, си говорим днес за организацията на сватбеното тържество. Минахме през ритуалите, новото, традициите и стигнахме до цветята, които съм сигурна не по-малко важни за младоженците. Какво трябва да знаем, откъде да изхождаме, когато започваме с избора на цветя за нашата сватба? Най-вече какъв е сезона, в който тези цветя се
Какъв е сезонът, в който ще се организира сватбата? Дали то е през март, сватбата ще е през март или през април, или през юни, или септември, ноември. Много е важно да използваме цветята, които са сезонни, така че да не се утежнява бюджета на събитието. Естествено, вече е възможно да се докарат цветя от различни части на света, които не са в сезон, но това съответно струва скъпо. Затова е много важно да се съобразим с сезона на цветята. Както сега, примерно, април месец има момини сълзи, има люляк. И това са сватби, които не можеш да ги направиш през юли. Няма люляк през юли. Тоест, колкото по се съобразиш с тази специфика на цветята, толкова по ще ти стане сватбата и красива, и ароматна, и ще влезеш и в бюджета. А пишните декорации на мода ли са много цветя навсякъде? Разбира се. С многото цветята никога не са излизали от мода. И има булки, които много държат украсата да им е изключително пишна. Такива булки дори от други пера на организацията спестяват, но да има повече цветя, да е по-красиво събитието, като влязат в залата и да си кажа, вау, това е страхотно е. Така че зависи от много неща. Аз всъщност си представям, че цветята можем да ги използваме, разбира се, за букета на булката, може би и на масите, обаче някакви по-нестандартни декорации с цветя. Можем ли да предложим? Може да се измисли. Могат да се измислят изключително много декорации. Правили сме миналата година. Имахме в началото на, мисля, че около 8 март имахме една украса. Съответно, цветята по 8 март са нали, в световен мащаб са изключително скъпи. И съответно, те не разполагаха с бюджет, за да се направят цветя. Тогава направихме такива цветя от хартия. С повече платове работихме, с хартиени цветя. Само на младоженската маса на колата, която вози младоженците, както и букета, разбира се, бяха от естествени цветя. Всичко останало беше от цветя от хартия и отново, нали, се получи добре. Но има варианти с изкуствени цветя, доста от агенците го работят по този начин. Аз не съм привърженик на това, защото изкуственото цвете отива на едни други поводи, но не и за сватби. А сега е сезона на момината сълза. След това, примерно, ако решим да се оженим с началото на лятото, какви са подходящи? След това започват в България много растения, много цветя растат. Има благоприятни условия за тях. И след това започват божурите, хортензите, едни от розите, едни от цветята, които са най-предпочитани от почти всички булки. А освен цветята, какво още друго се използва много в декорацията, ако трябва да дадем идеи? Платове. Платове се използват доста. Панделки, кълъфи за столове, драпери. Общо взето, тези елементи използват се много стени, които да се снимат младоженците с техните гости. Арката по различни начини украсена. Отново за изнесената церемония. Различни, освен арки, шатри и така нататък. Друго интересно е кътовете, които точно за снимки са направени. Те са различни. Стени, на които, примерно, младоженците, булката, някаква карикатура, булката държи младоженца с изрязани глави. И гостите изключително много се забавляват на такива кътове, в които могат да се снимат. Нали? Те си слагат главите на дупките и се снимат. Въобще кътовете за снимки са им доста приятни на всички гости. А можем ли да дадем някакви съвети за това как да си оптимизираме бюджета за сватбата? Има ли някакви тънкости, които да имаме преди, като това, примерно, да използваме сезонни цветя? Разбира се, има много елементи, които трябва да се предвидят. Ако решат хората да не използват услугите на сватбен агент, а да се тръгнат сами по този път,
е много важно да определят какъв е този бюджет, с който тръгват. И оттам нататък те да го разпределят по пера, за така, че този бюджет да им стигне. Да знаят колко трябва да дадат за фото, за видео, за ресторант, за цветя, за абсолютно всичко, за дрехи, за прически, за грим. И когато видят по проценти, по сума, по пера, кое, колко би трябвало да струва, тогава те много лесно могат да се ориентират какви услуги да търсят. Включая ресторант, фото, видео, декоратор. И когато, примерно, от едното перо излезем, то тогава трябва от другото да намалим, за да може да влезем в бюджет. Много често хората, които тръгват сами към този ден да го организират сами, всъщност не правят тази предварителна сметка. И всъщност, когато вече наближи, платили са доста от услугите, накрая се оказва, че те нямат възможност да си платят украс. А то е... Въпрос на сметка. Да, защото, примерно, избрал си много, много добър фотограф, много скъп видеооператор. И изведнъж, всъщност, те няма какво да снимат. Защото ти имаш просто едни отрупани маси с храна и с алкохол. Тогава за какво са ти тези хора? Добре си правете сметката, дори и като решите да си организирате сватба, това е и нашия съвет. Ще използвам повода, че разговаряме, за да поискам и малко съвети за семейната градинка, от която пък ако решим да не ползваме цветя, примерно да си купим, можем сезонни цветя да си вземем и за нашето тържество от къщи, но как да се погрижим за тях, с това ще завършим разговор след песен време. Радиоприемница. Ние, Дикова, флорист и ивент менеджер, е гост в радиоприемница днес. До сега си говорихме за сватби, сватбени тържества, цветята на една сватба, обаче използвам повода, че сте тук, за да попитам с тази рязка промяна на времето, какво трябва да направим с цветята в къщи, най-вече с балконските, които със сигурност преживяват шок в момента. Разбира се, тези цветя, които са не са студолюбиви, трябва да ги приберем вътре. Mm-hmm. То няма да е задълго, така че няма нужда от притеснение. Но много хора избират и студолюбиви растения, които са дали, през цялата година растат. Билките са такива. Доста от билките. Хем са красиви, носят аромат, хем може да се използват и в кулинарията. А всъщност можем ли да се притесняваме, че внесем ли сега растенията, които са били навън до сега, после пак ги изнесем, можем да си ги загубим? Не мисля, че ще има такъв проблем, защото в домовете общо взето е над 20 градуса температурата. Очакваме през следващата седмица температурата да достигне до 25 градуса, така че изнасянето няма да им представлява шок. Разбира се, ако има много големи амплитуди в температурата, всяко нещо на всеки се отразява. Дори и на хората, пък камо ли на такива крехки неща като цветята, като растенията. Ако се върне пак на темата с сватбите и сега ни предстои примерно сватба тези дни, можем ли нещо да реорганизираме, за да може да отговорим на предизвикателствата на времето? Какво ще посъветвате? Младоженците. Общо взето винаги, дори и през лятото, никога не знаеш времето какво ще бъде. Да, през юли е топло, но вали също дъжд. Така че винаги трябва да имаме и план А, и план Б. Ако вали, какво правиме? Ако духа вятър, какво правиме? Защото при коктейлите, изнесените церемонии, когато имаме събитие, което е навън, ние трябва да предвидим какво се случва, ако времето не позволява то да се състои навън. За да не останеме просто всичките с балните рокли да зъзнат на 1 градус. Да. Нали? Не е добра опция и затова винаги трябва да имаме план Б, план С, ако се налага, за да може във всяка една ситуация да реагираме своевременно и да получим отново това, което желаем.
План Б обаче предполагам свързани с допълнителни разходи или има... Не винаги, не винаги. Зависи кога е организирано, в смисъл как е организирано. Дали още в началото си тръгнал с план Б, какво се случва, нали? Ние имаме изнесена церемония, коктейл, навънка е страшен вятър и това мероприятие не може да се осъществи навън. Тоест, ако ние още в началото сме заложили, че може да има такива неблагоприятни атмосферни условия, това няма да утежни бюджета ни. Но ако се случи така, че ние за това не сме мислили и трябва да го направим от днес за утре, разбира се, това нещо струва и повече пари. Да, бъдете предвидливи. Абсолютно да. И си правете добре разчетите, доверявайте се на сезонни цветя. Така можем да обобщим и нашия разговор. Ние, Дикова, ивент менеджер и сватбен флорист в студиото на Радио София с полезни съвети за сватбеното ни тържество и, разбира се, отношението и поддържането, качеството на цветята в него.